Нормално е, ще и колата, няма как. Ела на хората, видиш, ела на българите, че отделят за това нещо. Това е човек да настъпи. Да. Ще видим това Ауди, че е много. Просто точно и тия класики им прави вала. 80-та година кола да се направиш така, вала. Друго не мога да кажа. Да видим какво ще интересни кола с много хубави времена сега. На старта участник клас Street C. Гледай си светофара. Вау, и става! Много ясно, меднес човек. Ще да видим колко са интересни.